враговете от студената война изведнъж така възкръснаха, по-скоро вампирясаха, отново излязат от гроба. И поради тази причина реших да прочита нещо на два други езика, на езиците на враговете от студената война, езиците на големите империи, които са белязали втората половина на 20 век и началото на 21, за да видим, че всеки един език може да носи посланието на мира, на красотата и на любовта, именно чрез поезията. Ще започна с руски. Вот ти лето прошло, словно и не бывало, на пригреве тепло, только этого мало. Все, что быть могло, мне как лист пятипалый, прямо в руки легло, только этого мало. Понапраздно ни зло, ни добро не пропало, все горело светло, только этого мало. Жизнь брала под крыло, берегла и спасала, мне и правда везло, только этого мало. Листьев не обожгло, веток не облемало, день промит, как стекло, только этого мало. Наистина много обичам това стихотворение и много любимо стихотворение на Арсений Тарковски, което може би сте чували от филма, един от най-забележителните филми в световната киноистория, на неговия син Андрей Тарковски, във филма Сталкер. То няма заглавие. Празнуваме заедно езиковото многообразие и този особено и езиковата равнопоставеност, бих казал, и равноценност, която е една от ценностите на Европейския съюз, и национална, езикова, и цялото това многообразие от народи, от ценности, от погледи към света, но и още едно нещо, защото 9 май е краят на Втората световна война. Втората световна война е най-голямото бедствие, което човешката история изобщо познава, и той е причинен от нас самите, а не от природен катаклизъм. И тъй като ние сме тръгнали горе-долу да се връщаме по същия път, забравяйки вече пулките, нали, отидоха си ветераните, отидоха си хората, които все повече и повече са преживяли войната и съвсем сме се забравили на къде сме тръгнали, тъй като започват да се повтарят неща, които, нали, историята би трябвало да ни научи да не се повтарят повече. И по тази причина мислих, нали, да прочета първоначално нещо на немски, както беше споменато, както спомена Ради. Обаче се замислих за това, че фактически след 9 май 1945 година голямата надежда, първо, това е празник на мира за мен, празник, а не на победата, нали, ден победи, както беше на руски. И точно това е най-големия празник, тъй като мирът е за мен най-голямото изобретение на човечеството. Няма огъня, няма колелото, няма парната машина, по-голямо изобретение от мира няма, защото той не е естествено състояние. Това е нещо, което ние сме изобретили. И дано да успеем да се придържаме към това си най-голямо изобретение в цялата си история. И обаче, за съжаление, още след капитулацията на Германия, на Япония, самата капитулация завършва с бомбардировки. Германските градове са помляни след подписване, след капитулацията на Германия, и то голяма част от немските градове просто за назидание и за карване на американски фирми вътре в тях да строят после. Културното наследство е помляно, което по време на войната не е пипано поради Женевската конвенция, обаче веднага след победата е пипнато, и знаете, и за Хиросима и Нагасаки, за да не влизам в подробности. И започва така наречения период на една друг тип война, студената война, за това, която, за съжаление, с последните години виждаме, че голямата надежда, че си отишла, не се оправдава,